красен си кикане. Опа! То ще прави интересни номера. Нема! Нема пътека оттам, давай! Ех, тия трени, тия деба, техната мама! Дай, гаше му еба майката! Браво! Браво! Да. Дръж! И това съм го снимал специално за форума. Дигни... Дайте нещо да напълним на лоста да му оправим, не мога да избутам тук. Тихомире, как е положението? Абе, казах ти тук, виж къде сме намали, в бъбра и става. Давай назад и пак! Няма да